Здравейте! Аз съм Калоян Гичев. Вие сте с предаването Доброхран, в което ви представяме различни здравословни рецепти. Сега предстои да ви представя рецепта за сос. Сос или разядка, или наядка, или майонеза. Може да го кръстиме по най-различни начини. Но си е едно пълноценно ястие. Може да се използва и за сос за салата. Може да се използва като добавка, може да се използва като нещо за мазане. Съставките, от които ще го направим, са, даже казвайки, някой ще ги слагам в блендера. Една чаша покълнал лимец. Една кафяна чашка сусам небелен суров. Една тиквичка. Копър, една връзка копър, 3 склетки чесън, лимон и малко вода, ако е необходимо. Така, започвам, слагам първо в блендера сусама. Сега ще го смеля. Така, пускаме. Готово. Сусама е смлян. Сега само с лъжичката ще го отлепя от краищата, понеже се е позалепил малко. Така, за да може да се размели добре и умеша с другите продукти. Следва тиквичката. Ще сложим и чесъна. Лимеца. И тази половинка лимон ще я обеля и така ще я сложа в блендера. Знаете, това го практикуваме и друг път. Да белим лимона. Той този случай е доста тънко кор. Това придава понякога една горчивина, която ако ви е неприятна, може да я избегнете, като го изцедите на лимонов сок. Обикновено се бели малко по-лесно. Така, слагаме лимона и копъра. И сме готови да пуснем блендера, за да направим разядката. Тук си оставихме малко копър за украса на края. Започваме. Може би сме готови. Не беше необходимо да използваме водата. Уха е чудесно. Много хубаво. Сега ще видите, благодарение на това бутало, изобщо на целият този блендер, успявам да
така да смеля нещата, че виждате, те са доста, доста гъсто се получи, което беше и целта. Така. Сега, разбира се, ще го опитам и се надявам да е вкусно така, както уха е. Така, преди това украсяваме с копъра. И малко чесън. Тук три малки резенцичета. Така. Готово. Ето това е нашето ястие. И сега следва дегустацията от моя страна. Може да го кръстим кьопово. Това ми беше асоциацията. Сурово кьопово от лимец, тиквичка и копър. Получило се много добре. Много добре. Идват ми най-различни ситуации, в които може да се употреби. Може да се ползва и като сос за тиквички. Разбира се, ако не харесвате много кисело, може да сложите четвърт лимон. Защото така се е получил за моя вкус приятно кисело. Може да се ползва да се ядеш чушки с хляб, с салата. Ще го хапна с най-голяма радост. И с една благодарност към всички тези, които работят съзнателно в зеленчуковите градини. Надявам се рецептата да ви е била интересна. Ще се радваме на обратна връзка. Всичко най-добро. До нови срещи. Бъдете здрави, вдъхновени и добри.